В днешния празничен ден, в който отбелязваме 133-та годишнина от Съединението на България, за мен е чест да присъствам на още един празник. Официалното откриване в нашата столица на паметник на Махатма Ганди. Огромното значение на делото на Махатма Ганди за развитието на съвременната индийска държава, както и неговата борба срещу колониалното господство, са причината неговата личност и неговата философия да бъдат дълбоко уважавани в цял свят.